Какую музыку вы любили слушать? Ну, вы знаете, мы с ней Знаете очень ли, много любили. ние много И обичахме да музыка, слушаме. театр, И музика, и театър, кино, это и у нас. кино. Мы Това ни бяха студентами интересите. ходили обычно Но так, ели мороженое и Като, пирожки. като студенти ядяхме сладолет и пирожки, Шли след к което общежитию, это 7 километров вървяхме си около 7 от км университета. пеша към общежитието И от все в университет. кинотеатры, что попадались, мы И всичките кина, които ни бяха на пътя, ние влизахме в тях. Самотен ли сте сега? Ну вот я сказал, Да, както ви казах. хорошо, что сейчас со мной внучка. Добре, че сега с мене са внучката и Я дъщерята. благодарен. Аз съм им благодарен за това. На кого сте кръстен, Михаил? На кого вас назвали, Михаил? Да, это интересная история. Това е много интересна история. Сначала я был Виктором, 2 недели я был Виктором. 2 седмици аз бях Виктор. Мать и отец назвали меня Виктор. Майка ми и баща ми ме кръстиха Виктор. Хорошее имя. Хубаво Победитель. име. Виктор. Победител. Виктория. Значи победът, победител. Когда крестили меня, Когато ме кръстиха, дед крестил. дядо ми ме Дед кръсти. Андрей, Дядо ми беше Андрей. отец моего отца. Това е бащата на моят баща. И когда церковную книгу И записывали, когато ме записаха в църковната книга при кръщението, священнослужитель спросил, свещеника какое попита, имя даете? какво име давате? Дед сказал, Михаил. И баща ми изведнъж каза Михаил. А харесате ли романси? Романси дали харесате? Любимый жанр. Това ми е любимият жанр. Jechali na trojce z bubiencami, a wdali мелькали огоньки. Эх, когда бы мне теперь за вами Не знам дали съм оцелил тази музика. душу бы развеять от тоски. Дорогой длинною, погодой лунною, да с песню дождь, что вдаль летит звеня, да с той старинную, да с семиструнною, что по ночам так мучила меня. Дорогой длинною, погодой лунною, что дождь, что вдаль летит звеня, да с той старинную, да с семиструнною, что по ночам так мучила меня. Как вы могли усидеть под такую музыку? Как можахте да седите спокойно, когато звучи такава Это же музика? цыганский. Това са ритми. Слушахте ли такива неща, когато се разходихте с Риса Максимовна? Да. Я вообще говоря, Раиса Максимовна любила слушать, как я пою. Раиса Максимовна много обичаше да слуша как аз А я пея. ни одной ноты не знаю. Аз не знам нито една нота. А какво пеехте? А що го ей пели, Михаил Сергеевич? Но пел я, вот когда она меня просила. Когато тя ме помолише, или аз в си дружеском пеях. кругу, когда хорошо И когато выпили. сме били в дружески кръг и когато съм се пинал добре. Получается. Тогава пея. А какво пеехте? А що го ей Сейчас, пели? Сега сте в дружески кръг. Сейчас в дружеском кругу. Що? Вот это дружеский круг. Това ли е дружеския кръг? Много голям дружески Это кръг. мало, это мало. Това е малко. Това е малко. Каква песен пеехте все пак? Кои песни все таки пели? Вы знаете, она любила Тя в то много время, обичаше было в онова време, увлечение се обличаше неаполитанским песням. с неаполитански Неаполитански, песни. да. Неаполитански И был, песни. может быть, кто-то из старших. И я не някой вижу, от, тут старше меня никого По-възрастните, но тук не виждам по-възрастни от мен. нет. И был знаменитый Имаше тенор Александрович. Тенор Александрович по това време се Той заходил слушаше. на сцену, на Той излизаше на сцената студенческом в нашия студентски клуб, заставаше на и сцената замирал. и изведнъж И застиваше. пока не наступала абсолютная И тишина, докато он не нямаше начинал петь. абсолютна тишина в залата, не започваше да пее. Потрясающий был исполнитель. Невероятен изпълнител беше. Раиса любила Раиса песню много «Скажите, обичаше девушки, подружки ваши, песента «Кажете ни, девойки, приятелки что ваши». я ночей не сплю, о Че аз ней мечтаю, с цели нощи не спа, мечтая си за нея. что всех
Знаете ли, Михаил Сергеевич, когато тя почина, това беше, въпреки че имам голяма аудитория, мога да ви кажа нещо, което лично аз почувствах. Никога не съм си представил, че мога да седа срещу вас и да си говорим така. Но това, което аз почувствах... Я тоже не представлял. И аз също не си представях, че мога да седа срещу вас. Так что у нас равенство. Така че имаме пълно равенство. Какви сме. Почувствах се по същия начин. На колко Аз години съм сте на Слави? 35 години. Не, 35 ли? Я не помню, когда это было. Аз не помня кога това беше вече. Знаете ли с какъв анонс обявих, че ще ми бъдете на гости? Една притча за един селянин, който непрекъснато му се случвали някакви неща, които уж били лоши или добри, пък на другия ден лошите се превръщали в добри и обратно, защото той винаги отговарял може би. И казах, че нищо не е сигурно в този живот, защото всичко е може би. Но казах, че единственото сигурно нещо, което не е може би е сигурно, че ако вас ви нямаше, аз сега нямаше да бъда това шоу и да говоря това, което си искам. Така че аз съм длъжен на много хора. Знаете ли знаменитый русский ответ? Типично какъв русский. голям, знаменит руски, типично руски отговор, мога да ви Как кажа? дела? Как сте? Ничего. Горе-долу. Как дела? Ничего. Как сте? Горе-долу. Это все. Вот это слово все. Да. Това е Песимистично и оптимистично. типично руският отговор. Но това, което също исках да ви кажа, че наистина, ако мога да разчитам на това, че някои хора са ми помогнали, близки мои, че аз имам качества, всъщност всичко това не би било възможно, ако вие не започнахте това и не променихте живота на милиони хора и цял един свят. Не искам да звучи мегаломански, но е факт. Така че ако вас ви нямаше, аз сега нямаше да водя това шоу тук. Благодаря ви. То, что вы это хорошо понимаете. Това, че вие го приемате, благодаря. Всъщност Спасибо исках да ви вам благодаря. большое. Да, Тоест, това я е. хотел таким образом вас Славик, к поблагодарить. сожалению, Славик, и вы, к наверное, сожалению, почувствовали по моему интервью. вие почувствате по моето интервю, Вот вы тянули за галстук меня. че вие ме теглихте за връзката, теглихте ме. Да, това е. Това е един колаж. Това е защото имахте интервю и в националната телевизия при един човек, който много уважавам, Кивор Киворкян. Вот это Човек, которого я у вашего уважаю, коллеги в этой Киваркян. программе Вашият колега в тази програма. я почувствовал Това всех предаване. вопросов, которые он мне задавал. Аз почувствах всичките въпроси, които той ми Пресата задаваше, пресата, които ми Я подумал. задаваше и си помислих. Сколько еще надо, чтобы все поняли, что же произошло? Колко още трябва, за да разберат всички какво всъщност Куда мы стана открыли и, дорогу? и къде, на къде Какой отворихме пътя, на къде отворихме Еще многое должно вратите. пройти, чтобы мы состоялись как Трябва още много, свободные. много наистина да мине, за да Но то, что вы оценим поняли, това. Но това, че вие сте я вам разбрали, пожал руку за это. аз ви стиснах ръка за това. Благодаря ви. Как ви посрещат хората? Аз се информирам от пресата, от медиите, че навсякъде ви посрещат много радушно. Очаквахте ли да ви се радват толкова много, толкова да ви обичат и да ви уважават навсякъде в България? Я ехал с волны, давно был в Болгарии. Аз съм бил в България, наистина пътувах насам с голямо вълнение. Ехал в страну, которую я люблю, Аз пътувах към страна, която много обичам, людям, к народу, към который я хора и народ, които аз обичам. люблю, это волнение. И затова и се вълнувах. И все-таки И въпреки отсюда това, доходили до меня до мене достигаха всякие оценки. различни оценки. Я вам должен сказать, Трябва да ви если кажа кто-то едно, подозревает, че ако някой когда-то подозира, че я някога поступил, чтобы аз съм унижала болгар или постъпил задевала така, болгар, че да унижавам българите Не вярвайте и этому, это да се неправда. закачам с българите. Не му вярвайте, това не е истина. Вие сте тук по покана на Вие